Танцувахме, пеехме и се забавлявахме. И на другия ден в чудната страна Мирабиландия. Мирабиландия се превърна в страната на Орфей. Настъпи дългоочакваният ден. В този ден предстоеше голямата гала вечер на фестивала в театър Голдони, в сърцето на град Венеция. Ходили ли сте в Венеция? Не! На всяка цена трябва да усетите атмосферата на този неповторим град с неговите малки улички, с магазинчетата, от чието витрини се усмихват карнавални маски и весело ти намигат. Сякаш искат да ти кажат: светът е карнавал, танцувай и пей както сърцето ти иска. И ние това и направихме. Танцувахме, пяхме, свирихме пред смаяните погледи на венецианци. Специално за нашия фестивал пристигнаха скъпи гости. Децата по своята природа, с чистата си душа, наверно са най-убедителните посланници на българското национално изкуство навсякъде по света. И съм уверен, че те ще покажат на всички други колко е хубава България. Те ще изградят един хубав образ на България пред Европа и пред света. И наистина те са най-добрите посланници. И особено като си има предвид идеята още от времето на Орфей, че музиката, песните, това е космически език. Залата на театър Голдони беше като истински дворец от ония чудни времена, в които е живял самият Карло Голдони, великият венециански писател и драматург. Приготовления, напрежение, пред премиерна треска. Това са едни нови възможности за тези деца, които от най-малка възраст вече имат възможността да опознават света, да създават контакти и приятелства с деца от най-различни страни. Това е действително един нов елемент и една нова възможност за тяхното по-нататъчно развитие. Per te la mia canzone vola, mamma, sarai con me, tu non sarai più sola, quanto ti voglio bene, queste parole d'amore che ti sospira il mio cuore, forse non si usano più. The body close the mind down, stitch a seam across the eye. If it can be good, you live forever. If you're bad, you'll die when you die. Hearing only one true note on the one and only sound. Unzip my body, take my heart out, 'cause I need a beat to give this tune. Take it, picture. Oh, the body's way to music. Oh, the lightning glad. I would give it all and all. Certamente
Благодарение на всичките тези прояви, организирани от децата, се сближават народи, при които възрастните дават по-голямо значение на разликите. Децата успяват да заличат много лесно съществуващи различия. Концертът беше незабравимо преживяване, както за нас, изпълнителите, така и за многобройната публика. Карнавалът на децата от целия свят се въртеше в пъстра и разноцветна въртележка. Идеята се роди много интересно в Агенцията за българи в чужбина. Много успешни българи има по Европа и с тях решихме, че децата в България, заедно с тези в Европа, могат достойно да защитат нивото на културата в тази област. Оттам ние се обърнахме към вице-президента генерал Ангела Марин и той веднага, що ме деца, пое патронаж. Това беше много важно, защото с неговия патронаж Италия се отвори за нас. Ние получихме много. След края на фестивала те останаха очаровани и фестивалът продължава по-натам. 70 милиона Италия има 10 детски колектива, докато в България 7 милиона и по-малко дори, и имаме все още надеждата да спасиме детското изкуство. Всеки искаше да покаже най-доброто от себе си, да даде всичко, за да остане като незабравим спомен за една италианска пролет, изпълнена с песни и танци. Наградите, короните, грамотите. Има ли по-щастливи лица от тези на наградените? Дори и тези, които не получиха награди и грамоти, не бяха тъжни и недоволни, защото се чувстваха част от един световен детски празник, в който красотата на танца, хармонията на песента бяха над всичко. Разделихме се с надеждата, че другата година отново ще се срещнем тук, в слънчевата Италия, за да покажем, че сме пораснали, както на височина, така и на възможности. Морето отново ни изпрати спокойно и мъдро със своя красив изгрев. Сякаш ни шептеше: "До скоро, деца на великия Орфей! До скоро!"